Продължаваме с слънчевото затъмнение във Везни, което е на 2 октомври и е от страната на Южният кърмичен възел. Какво е Южният кърмичен възел? Познатата опитност от миналото. За разлика от лунното затъмнение в Риви, което беше от страната на Северният възел, което символизира опитност, която трябва да добием в настоящето и бъдещето. Това слънчево затъмнение ще ни върне към опитност и избори, направени в миналото. Избори, които сме направили, защото сме знаели, че ще оцелеем след последствията. Слънчевите затъмнения имат по-мощно влияние от лунните затъмнения от 1 до 3 години. Така че това, което се случва на самата дата, може да е зародиша на нещо, което да се материализира напред във времето. Не е задължително, само не е задължително, но то няма как да се материализира от днес за утре. Тази серия затъмнения по оста Везни Овен стартира миналата пролет 2023 година и ще завърши до година през март с слънчево затъмнение в Овен като последно от серията. Така че това е предпоследната част от пъзел, който е вече с достатъчно история от ситуации, за да бъде оформен като нещо цяло, цялата картина да видите. Южният възел във Везни е място, където ние сме свикнали другите да правим нещата така, че да се харесаме на другите. Така да ги правим, така да се съгласяваме с другите. Нека така. Не казвам, че знак Везни не е решителен. Знак Везни е кардинален знак. Има много качества, които са необходими, за да се създаде ангажимент. Даже има най-добрите качества. Самия знак, не говорим тук за зодии. Самия знак притежава качества, които са изискване, за да се създаде съюз. Но недостатъка е, че ако твърде отиваме в крайност, крайното проявление на знак Везни е да се опитаме да се харесаме на другите на всяка цена. Така че това слънчево затъмнение е положително от гледна точка на това да създадете съюз, ангажимент, дългосрочен, да проявите дипломация, да намерите баланса в отношенията, да видите, че има и друга гледна точка и ако това не е вашата битка, да оставите човека, да преценяте, да подбирате битките си и да прецените в тази ситуация чия е ситуацията. Моя ли е ситуацията, твоя ли е ситуацията. В тази зона обичаме да създаваме нещата с някой друг, да има и друг участник. Не е задължително да става въпрос за интимни отношения. И за съюзяване с някого интимно и за съжителство. Това слънчево затъмнение е второто слънчево затъмнение във Везни. Миналата година имахме на 17 октомври още едно. Така че, спомнете си миналата година, през октомври, какъв съюз сте създали, в какъв ангажимент сте влезли. През 2005 есента, в коя сфера е имало нов етап. Върнете се, какво се е случило, какъв избор сте направили. Какви са били после последствията от този избор. Това затъмнение не ми говори много за някакви начала. Тотално нови начала. Не ми. Виждам, че е в съвпад с Лилит. Виждам, че има един широк квадрат на затъмнението към Марс в Рак. Може да има конфликти, спорове, потиснат гняв, потисната агресия. Марс е в падение и Слънцето е в падение. Тя пък Венера... Тя пък Венера в Скорпион. Не, ще се гръмна. Аз станах кривогледа. Направо. Тя Венера е в заточение. Изобщо какво хубаво то направо. То няма една планета в своя води. Венера и Юпитер в заточение. Слънцето и Марс в падение. Не. Отказвам да търся положителното. Изобщо не са на място, където те проявяват качествата си. Не са в помощ, това искам да ви кажа.
не проявяват положителните си качества. Не положителните си качества, ами лесно достъпните си качества. По-скоро в тези знаци и Венера, и Юпитер, и Марс, и Слънцето, първичната реакция е да проявят ниско проявление на тези качества. Липсва ми Херон, липсва ми, че никъде го нямаше в тези затъмнения. Добре. Сега чак се сещам, че в предното видео не казах, че канала на затъмненията е между 18 септември и 2 октомври, но вие ще го чуете в някой друго видео. Аз сега не съм енциклопедия да покривам всичките, тук норматив да покривам. Пожелавам ви да вземате правилните избори. Не, смели избори, лишени от страх.